Ако ние сме привързани към изневерите или често ни се случва да не можем да бъдем моногамни или да имаме влечение към нещо трето, едно от нещата е, че може би сме в този поток на свързване, на лоялност към някой наш баща, дядо, майка или баба, които са имали друга паралелна връзка. Тоест ние сме вплетени в историята, в някакъв модел. Здравейте, приятели, аз съм Велизар, вие сте с поредния епизод на Да убиеш дракона подкаст. В днешния епизод гост ми е Магдалена Ангелова, която е клиничен психолог и основател на Емпатия, център за психологично консултиране и обучение. С нея си говорим за много от темите, които вълнуват моите хора, а именно защо е толкова трудно да си намерим половинка, приближават ли се половете като качества един към друг, защо толкова много връзки се разпадат и какво е лечението на този проблем. Също така даваме оценка на феминизма и на моногамията и доколко тези явления имат почва в нашето общество. Продължаваме и нашата игра с коментиращите. Всеки, който остави коментар под това видео, участва за награди от 200 лева, като победителите ще бъдат изтеглени в следващото видео. Освен това, както много добре знаете, коментарите помагат изключително много на този канал да се развива и YouTube алгоритъма да препоръчва видеата на повече и повече хора, така че съм изключително благодарен на всеки един, който оставя коментар. И аз до ден днешен продължавам лично да чета и да отговарям на всички коментари, макар че последните почват да стават наистина много. Също така, отделна награда от 200 лева има и за произволно избран човек, който ме последва в Instagram. Линк към Instagram профила ми може да видите в описанието на този клип. Като отново на произволен принцип ще бъде избран печелившият и ще бъде обявен в следващото видео. И последно, всеки, който ме последва в Instagram и ми пише на лично съобщение, ще получи обучението ми, цялостното ми обучение за продуктивност и за това как организирам деня си. Като, често казано, от години проучвам и пробвам различни модели за организация на деня, така че да мога да си гарантирам максимална продуктивност. В крайна сметка спрях на един модел, който работи доста по-добре от другите, бих казал. Излагам целият този модел в обучението, като също така казвам и какви приложения използвам за максимална продуктивност, за Chrome, за телефона и за лаптопа ми, както и какви добавки пия, за да мога да си гарантирам добър фокус. С всичко това казвам, да започваме с самия епизод. Здравейте, госпожо Ангелова. Здравейте. Много съм благодарен, че ми гостувате. И аз благодаря за поканата. Можете ли да кажете няколко думи за вас, за тези, които не ви познават от аудиторията? Аз съм Магдалена Ангелова и съм клиничен психолог с психоаналитична перспектива, семейни интегрални констелации и терапевт. Какво точно значи това? Извинете, звучи ми много сложно. Сега реших, да, че явно ще влезем в друга трактовка. Добре, семейните констелации са интересен различен метод. Най-лесно ще се опитам така да го обясня, за да си го представите вие и може би и нашите зрители. Все едно има един родов iCloud. В този родов iCloud се събира цялата информация на родителите ни, по майка и по баща. Техни преживявания на рода, по майчина и по бащина линия, моделите, които те изповядват, ценностите, които имат, емоциите, които са преживели, травмите, които носят, блокираните емоции, непризнатите болки, неликуваните болки, скритите истини, блокирани тайни, наранявания и нарушения, които са случвали през поколенческото предаване на моделите на привързаност, отношение, любов, себеоценка и свързване. Ние не сме сами. Ние принадлежим към корен, към връзка. Имаме нужда да се свържем с родовото племе. Това е колективната душа, колективната енергия на любовта и на взаимността. Мен ми има благодарение на това, че ги има майка ми и баща ми, а пък тя ги има, защото техните родители са им дали живот. Тоест това е една линия на лоялност към живота. И така се оформя от поколение на поколение този родов iCloud, в който там се съдържа цялата информация за всичко това, което сега загатнахме. Той е невидим този iCloud. Но ние като се родим, като по книжките на комиксите, си представи, че с една нишка се свързваме към облака, а родовият iCloud, и цялата информация се свързва към нас. Тя потича към нас. И ние влизаме в това поле. Това е един по-невидим процес. Ние сме свързани много с съзнанието ни, с егото, но съзнанието е само 5-6%,
което можем да осъзнаем и да говорим за него, но има едно друго поле, което се нарича несъзнавано. И към несъзнаваното е този родов iCloud. И така ние се свързваме с темите по рода. Само, че тук интересното е, че ние принадлежим и към силата, към ресурсите, към осъзнатите неща и модели, но принадлежим и към родовата сянка. Или така наречените драконови тъмни теми, които стоят като затворни скелети в душата. И ние се свързваме и с травмата, и с болковото колективно емоционално тяло. Тоест нещата, които стоят там като недовършени, неотработени и нарушават хомеостазата в психологично-емоционалната ни връзка през рода, ще се проявяват през нас и ще слязат и тези теми на дефицит, на раненост, които ние искаме или не искаме, ще почнем да отразяваме в живота си. Все едно си представи също една къща, която е направена пето поколение назад. И все едно поколението е съответната къща. Обаче там се случва нещо и се отваря някаква проука, става теч. И то, нали, подпухва, става мухълче, обаче това поколение не изчиства този проблем. Остава го, предава го на следващото поколение така. Обаче там почва още повече да тече, отваря се още повече проука, става вече по-голяма дупка, пада мазилка. Това поколение също обръща гръб. Неприятно му е, духа му вече почва да му мирише. Много пренася на следващото поколение. Следващото поколение вече пада тухла, вее, бебето от малко се разболява, всички много страдат. В момента давам някакви символи, за да си представим тази информация, която мозъка и ума, някакси логиката има нужда да разпознае, иначе тя е много така имагинерна звучи на хората. И всъщност ние се свързваме така с тези семейни, фамилни констелации. Констелации по принцип е съзвездие, свързаност, връзка, която ние носим. И така в един момент ние ставаме себе си, принадлежим към тази система, обаче си мислим като пораснали, че нямаме много общо вече с миналото, че сме се отделили от родителите. Да, така изглежда физически, само че ние не се отделяме толкова лесно от сърцето, към рода, към семейството. И тук има едни, аз ги наричам архивирани папки на история, които се отпечатват към нашия аз, за които, ако искаш, можем да заговорим, как те влияят на живота ни, как сме свързани. Това беше между другото следващия ми въпрос, защото не говорихте за родовия iCloud. Има ли начин, по който можем да преодолеем сенчестата страна и да махнем мухала? Ако сме сами, така да се каже, в смисъл сами искаме да променим този родов iCloud. Да, първо е важно, според мен и ценно, хората да разберат, че трябва да се срещнат с историята си. Т.е. да обърнем внимание върху това какво не разбираме, какви връзки не правим. Т.е. ако кажем сега, че една жена казва, аз се чувствам много неудовлетворена, с години попадам на партньори, уж ги избирам с различна възраст, с различно развитие и избори в живота си професионални, но все става така, че се чувствам отхвърлена, незачетена, даже се стига и до не само емоционално нараняване, ами до и физическо нараняване. А партньорите едни и същи ли са като характер? Кое или като характер? Имате предвид, че една жена, примерно, е наранявана от много различни партньори. Тези партньори, тя избира ли също един и същ партньор, който тя просто е привлечен в различно физическо модел, тяло? Привлечена от сходен модел. Нещо от нея вътрешно я кара да се насочва към определени типажи, през които тя може да учи за себе си, ще проектира това, което носи в себе си. Това е нещо, което е първата история, именно връзката на първата на любов с майката, с бащата. Ние от тях учиме много. Ние учиме първо какъв е образът на жената и какъв е образът на мъжа. Ние ги учим от майка ни и баща ни в ролята на мъж и жена. Как те се отнасят един към друг в тяхната интимност, тяхната романтичност, тяхната връзка като мъж и жена. Какъв е езикът на любовта, какви са думите, какво е отношението, какво е поведението, какви са нараняванията, какви са изневерите, ако има такива, какви са предателствата, какви са болките, които те не са разрешили, колко удовлетворен
удовлетворена жената като жена в нейното преживяване, като пример за нас, децата, колко мъжът е удовлетворен, колко те конфликтуват и воюват, колко се зачитат един друг. Цялата тази информация се запаметява в нас, в тази първа папка, нали, на връзката, какво означава да бъде някой мъж, жена, защото ние искаме да принадлежим към родителите си, да се идентифицираме с майка си или с баща си, но ако не искаме, това означава, че воюваме с някаква част от тях или носим някаква болка. После снемаме информацията за родители, как се става родители. Хоп, отварям следваща папка и пускам цялата информация там, файл, записвам. Какво означава родителство, семейна традиция, семейно отношение, как кореспондират родителите ми в ролята на майка и баща, имат ли синхрон във възпитанието, имат ли синхрон в боравенето със средствата и парите, семейната ценност, помагат ли си в различни трудности или спорят, или се обвиняват в родителство, в нелоялност, в някой, че не полага нужното, че не зачита другия. Тук се сваля тази информация. След това е информация в следваща папка, която е как да се възприемам аз като възрастен, каква идентификация имам за себе си, как да се отнасям, какво чувство да нося за себе си. И така ще предизвикам как другите в живота ми на пораснали я вече ще се отнасят с мен. А това къде го уча? От това как майка ми ме вижда и как баща ми ме вижда в началото. Във виждане имаме предвид как мислят за мен, какви думи използват към мен, какви качества разпознават в мен, колко съм бил разбран, как е приета моята емоционалност, как говорим за нуждите, колко съм бил удържан или удържана в моята слабост, в моята неспособност, по какъв начин съм разбрала, че някой се гордее с мен или не се гордее, дали някой ми казва мога да се отпусна или винаги трябва да се конкурирам с някой, или някой непрекъснато ми казва колко не е достатъчно това, което правя, или е достатъчно и мога да успея и в друго. Дали съм чувал често, че съм обичан, или съм обичан през студенина, през дистанция, през липса, през критика. Всичко това се отпечатва в моето отношение към мен самия. Добре, но теоретично, ако травмата вече е нанесена, защото повечето хора, които гледат... Всички имаме някакви, травми, просто с различен оттенък и тежест. Пътят това да се отделим от този род of iCloud. И има ли изобщо път? Не, въпросът е да се отделим от него, т.е. все едно да искаме да си го прережем, да го причупим. Не и това да се оправдаваме с родовият iCloud, нали, че ние сме такива и да си стоим без да се променяме. Нито трябва да воюваме през осъждането и битката, нито пък трябва да повтаряме безусловно, т.е. сляпата любов едно и също. Това, което е важно, е да осъзнаем тази свързаност. Да осъзнаем, че имаме такава история. Да видим това, което не сме видяли. Да направим връзка с себе си, с това, с което не сме направили връзка. Защото аз може към теб да имам неудовлетвореност като мой партньор, да ти критикувам, да се съмнявам в теб, да смятам, че не си достатъчно лоялен, да казвам, че ти не можеш да мислиш повече от едно-две неща, защото мъжете не могат това да го правят, затова, че мъже е по-мързелив и трудно свършва всичко, затова, че ти трябва да ме зачиташ повече и да ме отменяш. И това може да е дело, който така изглежда, че ние двамата в един момент влизаме в този сблъсък, защото имаме някакво разминаване. Но това може да е гласът на моята майка в мен или на моят баща в мен. Моята майка така да се отнасяла с моят баща и това да е нейният пример. Така да съм свързана, вплетена в нея. Но аз да си мисля, че ти си ми виновен. Нали? Ти си ми този, който ми създаваш този дискомфорт. И аз, ти си ми повод. Но повода ме отвежда към причините, които стоят зад твоят гръб. Тоест, ако аз съм те избрала теб и ти си моята врата на партньорските отношения, която аз се отворя, зад теб стоя аз като дете, моите родители и историята, от която идвам. Това означава, че върху теб аз проектирам много неща, които нося в себе си. И ако аз те обявявам теб за виновен, това не е истинската причина. И аз, ако не погледна, ти на кого ми напомняш? Какво в теб предизвиква връзка с моята история?
Аз в думите си на кого напомням? Откъде ми е познат този глас? Кой има друг такъв проблем от моите авторитети? Кой се отнасял по такъв начин? Кой е останал неудовлетворен? Чия болка съм последвала? Чия емоция съм последвала и съм се вплела? Тогава аз никога няма да работя с причините. Никога няма да видя, че всъщност аз, обвинявайки или говорейки по този начин на теб, аз едно говоря като моята майка или в теб виждам моята майка или моят баща. И това е важно първо да има едно такова осъзнаване, за да знаем с какво да работим. Да знаем всъщност какво е нужно да тръгнем да трансформираме. Т.е. да еволюираме, да израстваме. Това е срещата с нашето вътрешно болково емоционално тяло. Т.е. на първо място трябва да идентифицираме това нещо. Ами ако не го идентифицираме, как ще стане? Ти ако казваш сега, тук много ми е неудобен този стол, маги, ами има нещо тук, ръби ми, аз вече трети час работя, четвърти час, пети ден, тук вече имам схващане синена. И аз казвам, добре, ти погледнал ли си го този стол, видял ли си какво има вътре, кое е табуде, какво се е изчупило, какво да... Ми не. Ами как да стане? Добре, примести се, ама болката ще си я носиш. Правим кратко прекъсване от подкаста и ще продължим след секунди. Нека ви кажа някои думи за това, защо е важно да се абонирате за канала, ако харесвате видеята. Както всички много добре знаем, YouTube много често промотира забавно съдържание за сметка на образователното. Каквото е съдържанието в този канал. Причината за това е, че забавните клипове правят много повече гледания от тези, които са с образователна тематика. Това е причината YouTube много често да скрива от вас подобно съдържание. Единственият начин да върнете силата да избирате в свои ръце е да се абонирате за канала, но да го направите с камбанка. Защо с камбанка? Защото в правилата на YouTube ясно пише, че платформата сама решава какво видео да представи пред потребителите, независимо от това дали те са абонирани за конкретен канал или не. Така че чистият абонамент реално има много, много малко значение в очите на YouTube. Единственият абонамент, който има реално значение, който гарантира, че съдържанието ще достигне до вас, е абонаментът с камбанка. Какво ви обещавам в замяна на вашия абонамент? Обещавам ви, че ще каня страхотни гости, до част от които достъпът никак не е лесен. С част от хората трябва да се оговаряш с месеци, за да може да запишат до студиото. При други пък трябва да търсиш контакт с тях през много различни хора и като цяло е процес, през който знам, че голяма част от подкастерите в България няма да минат, но за мен си заслужава тези хора да бъдат чути и смятам, че имат какво да кажат, така че да обогатят живота ви или да ви образоват по теми, които имат значение. Какво направите сега? Задължително се абонирайте с камбанка, както ви казах. Ако вече сте абонирани за канала, тогава цъкнете и камбанката, за да може да си гарантирате, че ще получавате всички нови видеа. Благодаря ви, обратно към подкаста. Добре, това е първата стъпка. Следващата стъпка каква би била? След идентификацията. След осъзнаване и идентификация, е хубаво да работим с тези вътрешни образи. На майката, на бащата, на вътрешното на дете, на връзката с рода, темите, които се повтарят по рода, нагона към живота, нагона към смъртта. Това е един вътрешен театър, аз го наричам. Това е вътрешно в нас. То се изразява доста често през нашия глас, през нашите избори, през нашето поведение. И това е така нареченото поле, в което можем да се срещнем с някакви истини със себе си. И първото, така, за мен значение е да работим с тази вътрешна майка, вътрешен баща, вътрешното едно. Не толкова да се борим с външните ни родители, физическите ни родители. Те са направили това, което са могли и това, което ми е било възможно. Ние от тях сме получили и от тях не сме получили. Най-важното, което сме получили от тях, е живота. Ако ние в този момент има неща, за които сме благодарни, удовлетворени, изпитвали сме удоволствие, радвали сме се, ние ги имаме благодарение на тях, че те са решили да ни дадат този живот. Това е най-ценното. Ние много им се сърдим, защото много неща може да не сме били удовлетворени и да ни е липсвало, но те са направили един важен процес за нас, да ни свързат с живота. Но работейки с тези вътрешни образи, защото в един момент ние можем да отидем на края на света, да не виждаме повече родителите си или те да не са сред живите, но ние пак сме свързани с тази история, с тези гласове, с тези модели, с тези отношения, с тези травми през тях. И затова първото нещо, което е да работим с гнева. Първата част от емоциите на болко от емоционално тяло е да работим с гнева. Това са терапевтични протоколи, с които аз приветствам хората в моята практика и в нашата работа да работим. Нали, да напишем за какво съм гневен. Не директно на самият родител.
Не се отива там при него директно да извадим цялата първичност на емоции, които сме затворили. Това се прави в терапевтично пространство с терапевт или всеки сам сяда да си изпише това, което стои в душата му, за да облекчи нещо, което стои като задържано, което го възпалява. И ако ние носим някакъв гняв, неудовлетвореност, негативни мисли, раздразнения, неща, с които сме изпитвали несправедливост към родителя си, искали сме да му се развикаме и ние, да го стресираме, да му причиним тая болка, която изпитваме от него. Това е една воинствена енергия, разрушителна енергия. Виж, импулсът на гнева, силата на война, която може да прекрачи крачката, да бъдем много по-нараняващи. И тук е хубаво първо да попишеме за това какво раздразнение нося. Раздразнен съм, съм ти за. Гневен съм за. Лоши мисли са ми минавали. Не съм ти признала или коя си истина. Нараняването, което изпитвах, раздразнението, което носех, несправедливостта, която чувствах. Тази разрушителна емоция, която ме възпаляваше още като малък е. Т.е. все едно човек в едно второ време да се опита да си върне спомените, да се свърже с това преживяване от миналото, което ние затваряме много умело. Много спомени подтискам, искаме да ги забравим, стоят в психичният килер на тъмно или в психичното мазе. Просто да отворим и да пооблекчим, да поработим с това, което когато го блокираме, то остава живо вътре в нас. Нали? Дадена емоция, като я блокираме, неизказана истина, травматични повторения, които сме наблюдавали. Всичко затискаме в себе. Стягаме си гърлото, стягаме си сърцето, стягаме си тялото, за да оцелем, защото ние като малки нямаме толкова ресурс да се справим. Като малки ние сме много зависими от авторитетите, от тяхната любов, от тяхното отношение. Изпитваме и страх от наказание, от хвърляне, нараняване. Не можем в един момент като малки, като виждаме, ако родителите ни са слаби, нали, ние още повече се притесняваме, че виждаме, че те са слаби, че те се карат или не се разбират, или се нараняват. И ние не знаем какво да направим. Почваме още повече неща да затваряме. Така че ако седнем да попишем с тази първа емоция и после да се замислим какво мога да науча от това нарушение, което се е случило, къде има нарушения на граници, на думи, на поведение, от гнева какво мога да взема, какво е останало неразрешено и нараняващо, че да останем засмукани в този гняв, майка ми, баща ми дълго време или аз. После попишем за другата част. Първо се срещаме с гнева, за да позволим да излезе тъгата и болката. После пишем за това, от какво ме боли, от какво ми е било тъжно, за какво ми се плаче или ми се е плачало, от кое много съм се страхувал, от кое съм се чувствал безсилен, каква тъга съм усещал, че носи майка ми или баща ми, какво те са затворили в себе си, кого може би съм последвал, за да го утеша, за да запълня липси. И така много неща можем да разберем и да терапевтираме за себе си. Това не е ли процес, който носи много емоционална болка? На момента. Ти вече си представи някои неща, докато ги говоря. Влезе в терапевтичен процес. Чудесно. Започваме терапията, да. Започва процеса. Подреждаме системата. Носи, разбира се. Но трябва болка. Да се мине според вас. Според мен, ние всички отдавна сме влязли в болката. Начинът ни на живот е вече по-болезнен. И живеем в много напрежение, в много конфликти, в много бърнаут, в голяма невротичност, в огромна неизвестност, в сблъсъка между заплахите постоянно да фалираме, да има война, да ни въвликат във война или в това поредният вирус, който да заплашва, да сме на прага на живота и на смъртта, на това, че постоянно се увеличава агресията в училищата, от това, че самите учители не могат да се справят с тази агресия и самите те се чувстват също много безсилни. За това, че се разделят все повече двойки, за това, че все повече хора се чувстват самотни, все повече се раздраства любимата тема, която малко ако ми падне рейтинга на страницата, защото не съм влизала в Фейсбук, защото съм нямала време, пуснеш ли тема за нарцисисти и емпати,
Вау! Нали? Значи, щом това е толкова търсено, щом това покачва любознателността, болката, въпросите, много хора пишат как им е познат този модел. Всеки втори имам чувството, че споделя, че се среща с нарцистични хора. Тук трябва да правим разлика между нарцистични черти и нарцисист, нали? Личностовото разстройство на нарцисиста. Нарцистичните черти всички си ги носим. Нали? Има си и здравословен нарцисизъм и така нататък. Но виж, като гледаме тази картина, като говорим за това, покачва се процентът на безплодието. Все повече възрастта на децата пада, в която те имат някакви поведенчески симптоми. Хиперактивност е много, пък също наболял проблем. Добре, откъдето и да го погледнем, това не е ли свръхизява на болковото емоционално тяло? На болеенето ни в душевен план. Но защо точно сега се случва това? Нали, преди това трябва да има болка, която да е проектирана, нали, по някакъв начин върху нас. Защо точно сега влизаме в периода? Сега имам така усещането, че по-скоро тя толкова е натрупвана в годините и във времето, че тя сега е дошло процеса да прелее, нали, като една чаша. Представи си, пълня се, тя не прилива, докато не стигне догоре. Нали. Ние от поколение на поколение сме си предавали много болка, много нараняване, много отхвърляне. Нали, отношението какво е било на мъжете към жените, какво е било на жените към мъжете. Нали, сега на мъжете ни е лесно, влизайки ние жените в сянката на нашата емансипация. Така се развихрихме нали, в кастрацията, че това не е здраво за нас, но когато сме били в едната крайност, нали, когато сме били в крайност да жените да не могат да се заявят, да не се зачитат техни желания, удоволствия, когато са били поставени повече под контрол и съобразителност, няма зачитане на тяхната личност, нали, някакси, има страдания при раждането на жената, нали, била по-голяма ценността на мъжа и той имал повече възможности и повече така заявяване на себе си, повече слушането на неговият глас. И сега в един момент ние жените, като влязахме, като се развикахме за болката, която всъщност ние стигнахме в тази крайност, защото така изчистваме все едно нараняването и изпълняваме дълга да изчистим болката и нараняването на предишните ни жени. Все едно крещим за предишните ни жени, майки, баби, прабаби. Все едно нараняваме мъжа, отхвърляме го, борим се с него на всяка цена да го изконтролираме. Така както не са могли майка ни, баба ни, прабаба ни да изконтролират, да поставят себе си, да бъдат признати, зачетени. Затова говоря за тази колективна свързаност през рода, през женското, през мъжкото, но от една крайност отидахме сега в друга крайност. Тоест махалото. Махалото отиде. И това не е здрава част в нас. Дай Боже, Велизар, моля се, макар че от време на време и аз губя своята надежда и оптимизъм, че в един момент ще отидем в паритета, в средата. Ще си научим урока от миналото, ще си научим урока от сега, от крайностите си. В един момент ще отидем към здравото. Според мен сме на прага или тотално да се разрушим, нали? И да си повтаряме от патология в патология в патология в патология, или ще отидем на еволюция, ще изчистим много неща, ще осъзнаем, ще се свържем с по-здравото. Ще, много от нас трябва да започнем да лекуваме себе си. Душевността си, емоциите си, травмите си, да оценим живота такъв, какъвто е преминал през нас. Да не се опитваме на всяка цена да се отдиференцираме от родителите си, защото много хора идват и казват, аз не искам да приличам на майка ми, не искам да приличам на баща ми, не искам да повторя историята от моето семейство. Аз се старая по всякакъв начин да обратно. Не ми напомняйте за това. Всъщност това какво е израз на човека, че му казва, аз нося болка, аз не съм преработил, аз изпитвам гняв, не искам да приличам на никой, ще се предпазя по всякакъв начин да не се повтори. Но когато съм в такава нагласа, знаеш ли какво се случва?
повтаря се. Заприличвам и на него бащата, и на майката, и повтаря модел. В един момент аз не искам да приема тази истина. Но идва някой мъж или мъжът ми каза, абе, все повече заприличаш на майка си, все повече чувам да се държиш като нея. Ти ми викаш, че аз не съм добре. Ами аз, ами ти. Или започва едно такова препредаване. Просто това са посланията. Животът ни движи, че ни показва, вече ни е нужно лечение. Да си помогнем. Това е начинът да се преливаме вече за това. Според вас. Да. Към средата на махалото. Ами да, да стане по-балансирано, да. Добре, надявам се. Смятате, че в днешно време всяка жените станаха много... Според мен отношенията между мъжете и жените в тези отношения, един мъж трябва да е даващ, а жената да бъде приемащата. До голяма степен. Защо жените сякаш почват да отказват да приемат от мъжете? И всъщност, когато едно такова нещо се случи и мъжа си казва, добре, ако една жена отказва да приема, нали, от мен, отказва да му оставя аз да бъда мъжа, сякаш мъжете почват да губят интерес. Защото ние не искаме да сме с жени, които нямат нужда от нас, като мъже. А много жени са такива. Те си казват, примерно, аз си карам еди каква си заплата, оправила съм си живота, за какво ми е мъж? Аз не искам да приемам от мъж, искам да му бъда партньор. Равнопоставен, нали, напълно. И двамата да приемаме и да даваме един на друг. Какво мислите за това? Така често с хората, които се срещам и работим, им чертая идеята за махалото. Ако двама души се срещнат, нали, и ние се свързваме заедно, ние си имаме своята самостоятелност, ние си имаме своята заедност, като се свържаме. И движението на баланса, или в което се стремим да бъдем, да осъзнаваме и да се опитваме да го анализираме в поведението си, когато един е само активен, какво става? Другият е доста пасивен. Някакси не е баланс, не е хармонично. Един в един момент ще се измори от тази активност, другия ще се свикне с тази пасивност. Еми той има така сблъсък, нали? Да. А после свръхактивният ще взима свръхконтрол, другия ще се чувства свръх пък потиснат, незаявен, непозициониран. И това в един момент ще доведе до конфликт, разминаване и нараняване, нали така? Защото това не е хармоничното движение. Когато и двамата са еднакво активни, и аз мога, и аз мога, и аз дам, и аз дам, ти ли ще ми кажеш, аз ли ти кажа, ти ли ще ме контролираш, аз ли те контролирам, моето ли е по-правилно твоето, когато и двамата са свръхактивни, свърхващи, това отново ще доведе до сблъсък. Тук отново има по-голямо нараняване, тук отношенията са много огнени, нали? Те могат да стигнат до много крайности в изявата си един към друг, защото носят много сила на война един към друг. Това пак не е успокоително хармонично, не се стига до баланс. Ако двамата са еднакво затворени, тихички, по-тревожнички, не смеещи да взимат решения, чакат някой да вземе, винаги са в тубюрното, да бъде ли, да не бъде ли, ох, тук ли, там ли, ма дали ако не сгреша, ама кой е лош, ама добре. И двамата са така пасивни, нищо няма да се случи. Нали? Отново ще дойде нещо, което ще раздвижи полето, ще промени, ще се получи или ще влезе трети, или някой ще вземе контрол върху тях, някой авторитетен родител ще се появи, ще каже, вие няма ли се жените, деца няма ли да правите, няма ли да направите това, елате тук да живеете, сега ще слушате мене. Нали? И това не е здраво. Движението трябва да бъде така. Един е активен, другия е пасивен, чака, поема, ще взема от теб, ще послушам в този момент теб, ще последвам твоят ритъм, ще последвам твоят модел, защото съм те избрала или избрал, ще поема, нали, от теб и ще бъда благодарна за това, което можеш да ми дадеш, това, което си разбрал, че е важно за мен, за това, което си чул, че имам нужда, че някой правят нарцистични подаръци, нали. През егото. Аз си дадах толкова много, аз си купих еди какво си, аз се записах еди къде си, а всъщност той е направил подаръци според това какво той харесва като хоби или той харесва като подаръци, той цени като неща с които да се занимава, но това не са били нейни ценности, нали? Това са нарцистичните ни подаръци. Ако обаче чуем различността на другия, ние ще правим според него, за него. И така, аз взимам от твоята енергия, и аз поемам. В случай ще искам да ти дам, когато ти си ми дал. Аз трябва да искам, да имам нуждата да ти дам.
Ако ти една седмица като партньорски отношения, аз се да слагам на място на партньора, говоря да. За партньор, после да слагам. Да, голямо движение. Насякъде съм. Насякъде съм да сложил. Да? А една седмица ти си поемал някакви неща, да мога аз да работя, грижил се за семейството вкъщи, за нуждите, за детето, погрижил се за мен, да ми дадеш това пространство. В момента, в който аз вече си свърша моята работа, аз ще изпитвам благодарност и ще имам нужда аз да ти дам. Сега да ти кажа, аз ще погрижа нещо за теб. Аз да ти дам на тебе пространство, аз да ти взема нещо, което ти обичаш, аз да те изненадам с нещо, което знам, че ще нахрани твоят ум, знание, любознателност, или аз да искам да ти дам. После ти ще бъдеш по-благодарен за това, че аз съм помислила теб, за това, че аз искам да ти дам някакъв дар към теб, нещо да нахрани твоята душа, твоята емоция, твоята нужда. И така, в един момент ще стане по-хармонично. Ако почнем така да гледаме един на друг. Ако така мога да ти отговоря на въпроса за даването и на получаването, на молбата да поискам и молбата да приема, на това как един друг трябва да се чувстваме. Когато смятаме, че един само трябва да приема, пък другия само да дава, така се сцепваме. Това не е пълноценност. Това е взаимно зависимост. Връщаме се към епизод след секунди, а сега е време за кратка реклама. Новата ми книга «Да убиеш дракона» е вече на пазара. В книгата засягам важни всички теми, като това как да имаме повече дисциплина, на базата на много странен метод, който сам съм си измислил, не съм срещал в книгите, но работи изключително ефективно, защото елиминира въпроса за това да бъдем дисциплинирани или не. Просто нямаме друг избор, освен да бъдем дисциплинирани. Знам, че звучи странно, ще прочетете в книгата повече. Пишете това как да придобием по възможно най-лесния и бърз начин увереност в която искаме област на живота. Много хора тръгват грешно към придобиването на увереност и съответно се провалят. Но ако го правите по правилния начин, всъщност значително увеличавате шансовете си да успеете. Също така пиша и за интуицията и за това как да я подобрим, за да може да взимаме по-добри решения в живота си, използвайки метод, който наричам медитация върху хартия. Напиша книгата ми отне почти 4 години, около 400 прочетени книги, много изписани тетрадки с разсъждения и много проба грешка на бойното поле на живота. Като знанието, събрано в тази книга, не е преписвано от някоя западна книга или нещо такова, просто всичко е автентично, всичко е мое, всичко е смляно така, че да има практически стъпки след всяка една глава. Не съм оставил някакви теми да висят във въздуха, без накрая на всяка от тях да има реални практически стъпки за това как може да приложите това, което е научено. И това смятам, че всъщност е най-ценното нещо в тази книга. Каквото и захванете, винаги знаете каква е следващата ви стъпка, за това да подобрите съответната област на живота ви. Ако това е нещо, което ви интересува, книгата можете да намерите на линка в описанието към този клип. А сега да се връщаме към подкаста. Аз под приемане имах предвид, че по-скоро, че повечето жени са доста затворени да приемат каквото и да е. Поне аз това виждам по срещи, сега може да не излизам с нали, най-представителната таргет аудитория, но сякаш ми се струва, че жените не искат да приемат нищо и се чувстват... Все едно сами се оправи с живота си, докато пък един мъж има нужда, жената да има нужда от него. Защото иначе по-обре да си сам. Аз не съм сигурна дали това е... Наистина жената в този си ролеви модел на отказ, дали не е израз на някакво нейно страдание, на нейн страх да не бъде контролирана, на нейно притеснение вътрешно да не стане толкова близка, доверяваща се, че да открие някаква нейна чувствителност, от която тя да загуби контрол. Защото когато аз искам да взема или си позволя да взема или си позволя да допусна, това означава, че трябва да отворя възможността да страдам. Ако аз не мога да си позволя да страдам или ако аз не мога да си позволя да изпитам емоции, които някой път ще бъдат на гняв, на тъга, на бесилие, аз няма да те допускам. Няма какво да правиш там, защото ти ще нарушиш моят контрол. Това е сянката на защитната реакция на феминистично повярвалата жена, в която да се завърши самостоятелно. Това означава, че има нещо, което е кара да се защитава. Че тя е привързана, даже не привързана, а зависима към контрола. Тоест аз съм направила един подреден контрол, в който не може нищо да се пропусне. Защото ако се пропусне, тази подредба на контрол
тя може да се наруши, а когато се наруши, ще попадна в неизвестното. Когато попадна в неизвестното, няма всичко да знам, няма да мога всичко да предвидя. Тогава ще се изправя срещу автентичността ми, ще се изправя срещу това понякога да не мога да съм силен, понякога да не мога да отреагирам, понякога да изпитвам емоции, които да ме уязвят. Виждаш ли тази линия? И когато аз това не мога да си го позволя, тогава ще бъда стена и ще воювам с теб. И няма да приемам. А всъщност жените искат да приемат. Те не допускат, а идват при мен и започват да казват как искат да получават, как искат да им се дава. И в един момент, когато се срещнат или срещнат някой, те пък започват да воюват с това, че той започва да прави нещо спрямо тях, което, нали, има противоречие, искам да кажа. Между това какво правят или правим, айде аз се слагам като част от принадлежността към жените, и към това какво казваме. Когато има такова противоречие, значи има някакъв луфт, който ни гълта, някакъв проблем, който трябва да разгледаме за себе си. Иначе ако не се страхувам и ако този контрол не ме е толкова привлякал да се заиграе с него, защо да не те допусна? Защо да не дам възможност да видя, да взема? Аз няма да се чувствам толкова заплашена. Струва ми се, че доста жени се заиграват с този контрол в нещо време, без нали да искам по някакъв начин да съм прекалено критичен. Знам, че ние мъжете като пол си имаме нашите недостатъци. Но смятате ли, че това до голяма степен идва от родовата памет, която вече коментирахме, която просто сега е все едно най-силното ти проявление в настоящия момент? Смятам, че сме... Силно се надявам, чакай, че так му като кажа, мисля, че сме в края вече на отработване на нещо, то пък изгре нещо, което съм не предвидил. Така че силно се надявам наистина да сме в пика на тази наша Жана Дарк позиция, в която да воюваме и да вадим по-голяма сила от мъжете, защото това не ни е природата. Надявам се, че ще се върнем към това, защото жените ние трябваше да се срещнем с мъжа в нас. В нас има мъжко и женско и в вас има мъжко и женско. Първата ви любов и идентификация е с майката, така че сте захранени от женското, не сте само от мъжката идентификация през бащата. Така че лечението с образа на майката, образа на женското, трябва да видим защо така ни плаши. Но и на вас това също ви е познато. Вие мъжете на някакво подсъзнателно ниво, не на съзнателно ниво, някакси разбирате, че ще преминем през такъв процес. Можете да понесете дълга към нас, защото вие също изпитвате и сте свързани с мъжете преди вас. Мъжете, които, да кажем, са били потискащи и като потомък на тази система, нали, през архетипа на мъжете, някаква част от вас знае и разпознава, че може да ни понесете. Въпреки, че на съзнателно его ниво се борите, съпротивлявате и изпитвате раздразнение. Но погледнато отвъд ограничението на ума, нали, в по-дълбок план, а ние знаем, че ще си го причиним. Знаете. Взаимно знаем, мъжете и жените, че ще си го причиним. Въпрос е как ще излезем. Добре, обсъдихме доста жените. С какви проблеми идват най-често при вас мъжете във вашата практика? Аз се радвам и много съм благодарна и много зачитам това, че мъжете станаха активни, а мъжете идват на терапия, търсят помощ, разговарят по тези теми. Даже в моята практика вече имам повече мъже, които идват да търсят, колкото жени. Наистина? Да. Много мои колеги работят основно с жени, имат много женски групи, но аз наистина съм благодарна, че мъжете се обръщат. Искат да знаят, навлизат в този процес. И даже, когато работим с двойки, при мен в последно време
мъжете са по-активни от жените и те остават по-дълго време в лична терапия, отколкото жените. А какви са основните проблеми, с които идват мъжете и върху какво така наблягате да работят? Ох, най-любимата тема, както и днес започнахме с нея, партньорски отношения. За партньорските отношения. За конфликтите, за обидите, за невъзможността да се срещнат хората наново, да разрешат повторяемите модели, ограничения. Търсят ме във връзка с това как могат да работят в отношенията или как да се разделят здравословно, защото аз така съм заговаряла често за темата за здравословните раздели. А също така за родителството. Вече се обръщат и мъжете, и жените, и майките, и бащите в това да търсят помощ във връзката с децата си. Имаме голямо страдание в родителството, в сблъсъка с децата. Ние самите сме вече много тревожни, много стрес имаме, много несигурност. Станали сме свръхзаангажирани, нямаме пространство толкова много за децата си. Пространство говоря за споделяне на емоции, на присъствие, да притихнем до децата, да имаме търпение, да ги изслушаме в цялата им тяхна вътрешна динамика, интереси. Самите ние се прибираме страшно уморени и ние нямаме време да захраним себе си и децата. Тоест това се отразява в семейната среда и в отношенията с децата. Вече много деца имат поведенчески проблеми и родителите търсят решения да разберат защо са стигнали до тук. Така че това са в последно време също много покачване на тревожност и депресивност. Не могат да се справят, отключват се много негативните мисли, паникатаките, неспособността, нали, да се свържа с хубавото, защо така потънах, къде отидах. Нямам вече сега сериозни причини, но аз се чувствам много потиснат, имам безсъние, не мога да функционирам добре. Понякога имам доста натрапливи мисли, нали, вече в този сблъсък, така че темите са много. А по какъв начин всъщност можем да не проектираме болките, които ние пазим родово върху децата ни? Тоест как сме по-добри родители, казано по просто логически начин. Знам, че обобщаваш въпроса. Да, този въпрос. Да. И да дам кратък, бързо, решаващ отговор. Не е нужда е толкова кратък. Все пак сме подкаст, не сме телевизионно предаване, където имате 5 минути. Да, да, там времето наистина е доста ограничено. Едно от нещата е да можем да се обърнем към децата, като им казваме, когато прекалим в нещо, нали, някаква емоция в думи, по някой път ставаме обидни, така нападателни. А когато усетим, че сме прекалили, самите ние имаме слабости, разбира се, че ще грешим. Децата не искат да сме съвършени, те знаят, че ще грешим и слава Богу, че грешим. Защото така децата си казват, ох, слава Богу, и майка ми греши, и баща ми греши, не само аз. Нали, не съм само аз, не скупосния, нали, който винаги трябва да бъде нахокван. Нали. Ами и майка, и татко, и те грешат. Когато родителя се върне и каже, виж, прекалих съседи, кои си думи, прекалих малко в емоциите спрямо тебе за, да мога да кажа, извинявай, съжалявам, какво беше важно за теб, което не можах да чуя и да изслушам. Покажи ми кой е твоят свят. Аз често ти казвам, уморен съм, не ми е интересно твоето, или сега нямам време, или има много други неща, които трябва да се правят. Те е твоите глупости, къде да влизам в тях, нали си имаш приятели. Така обаче аз отсъствам, така аз не влизам. Нека да дам пространство детето, да знае, че мога да вляза в неговия свят, дори да не го разбирам, дори да съм уморен, да бъда любознателен към това, което детето го вълнува, дори да ми изглежда скучно, дори да ми изглежда по-детинско. Но това е душевността на детето. Той идва и поднася неговата игра, неговата рисунка, неговите думи, неговия танц. И ако ние
нямам време, затварям тази част към него, да го видя, да го чуя. Това ми е детинско, не искам да вляза в твоята душевност, твоята нужда. Нали, така затваряме много врати. Трябва да се опитаме да влезем от време на време, да бъдем любознателни към това. Да кажем, аз ще присъствам за теб, нали, за твой интерес. А защо да не напишем писмо на детето си? Писмо? Писмо, да, писмо на детето си. Аз като майка, какво искам да кажа на теб, мило мое дете? Това, което съм благодарен, че си ме избрал, душата ти ме избрала за твоя майка или твой баща. Радвам се, че те имаме в живота си. Цениме всяко преживяване с теб, защото ти си част от мен, ти си част от твоят баща и така си цялостен. Знай, че винаги имаш моята сила като майка и силата на твоят баща. Ние винаги ще бъдем в теб и до теб и ще бъдем част от гърба ти, който ще те пази през нас и нашият род. Има неща, с които сме били слаби и сме грешали, но помни, че отвъд тази наша слабост, ние винаги ще те обичаме безусловно. И ние не сме съвършени, и ние грешим, и ние понякога се нараняваме. Но това е при нас големите. И ти също го чувстваш и виждаш, дори и да не можеш да го изразиш. Знай, че има качества, с които много се гордея с теб. Гордея се с това с теб, гордея се с това. Виждам силни страни в теб. Тази и тази. Смятам, че ще бъдеш много успешен в това и в това. Мило ми е, когато ми помогна еди кой си път. Стана ми много развълнувано, когато бяхме на площадката, заваля дъжд, излязахме заедно, всички бяха да се крият, а ние излязахме под дъжда, легнахме на люката и оставихме да се смеем и да ни капи дъжда. Това е реален случай с дъщеря ми. Просто сега се сещам да давам пример през него. Тя го помни и до ден днешен, беше много малка. Тя беше на 4-5 години някъде там. И винаги се спомня, това за нея е било вау, на мама не казва скри се, ще се намокриш, ще се разболееш, не дай да бъдеш на дъжда, не скачай в локвата, бързо се скри, къде стоиш отвънка. А мама излезе с мен, скачаше, легна на люката, мокрихме се, нали, беше различно. Можем да напишем много неща от сърцето си, дори на малкото дете, да му го четем, ако то не може да чете. Написала съм ти нещо, което е от моето сърце към теб. И да го четем или да оставим на по-големите да си го четат. Можем да кажем за какво сме благодарни на детето. Какво все още не сме успели пък ние да разберем за него. Това е откровение, което лекува. Което ни поставя не през позицията виновен, а пък аз да се смятам за праведния, нали, в обвинението, в осъждането, а просто се приемаме такива, каквито сме. Това е важно и в партньорските отношения. Това е много интересна методика с писането на писма. Сякаш третираш детето като, може би, като възрастен в някаква степен. Има ли такова нещо? Думата третираш и после прибави възрастен... Много така би прозвучало леко болезнено. Не да го третираме, да го погледнем, да го разгледаме, да го видим, да го усетим. Нека да даваме правото на детето да бъде и дете, и възрастен едновременно, но по-скоро да можем да бъдем в едно откровение. Ние имаме чувствителност, ние много неща. Знаеш ли, че родителите много неща мислят хубави за децата си, страдат покрай тях, желаят им някакви хубави неща, радват се за някакви неща, но не стигат да ги изразяват достатъчно често. Той остава един вътрешен диалог, който може би децата не достигат толкова много до тях. Децата имат нужда от много повторения, много имат нужда да бъдат напоявани. Всеки ден, през ден, обичам те, мисля те, изпращам те моята любов и подкрепа, докато си на училище. Знаеш ли, има един много интересен
начин. Правен експеримент с деца за успеха им в училище. И супер готини учители, които така били по-отворени за нестандартните подходи. И децата, които били с по-слаб резултат, седяли на определено място, нали, на чина, всеки път на едно и също място. А други деца, които били по-успешни, нали, с по-добър резултат, седят на друго място. И учителката казала на децата, че в даден момент някой може да е много успешен, а в даден момент някой друг да не е толкова успешен, да се чувства малко по-слаб. Но това не означава, че този, който в този момент се чувства по-слаб, няма в него скрита сила, няма в него скрито знание, няма в него скрита възможност, която ще дойде време да се прояви. А пък този, който в този момент е бил много силен, така успешен, не означава, че в него няма нещо, което да го свързва с някаква негова уязвимост, нещо, с което да не знае. И че понякога и той може да изпадне в ситуация или да достигне до ситуация, в която да се чувства неуверен. Но това не ни прави провалени. Това не ни прави лоши. Това не ни прави грозни. Това не ни прави да бъдем отхвърлени, напротив. Това ни прави да приемаме, че понякога може да сме силни, понякога може да сме слаби. И ние сме свързани. И тя казала, сега ще направим един експеримент. На всеки на място, което стои, има енергия. Носи енергията на този, който е бил, на това, което е постигнал по някакъв начин. И никой не може да ви отнеме тази енергия, този успех в този момент. И тя казала на децата, вие си го носите този успех, вие сте си го постигнали. Обаче вие сте оставили там някаква енергия на вашето чувство, на вашето усещане в този момент. Можете ли да станете от тези места и в рамките на 2 дни, 3 дни, 4 дни, другите деца с по-малки успех, които се чувстват потиснати, неуверени, провалени, засрамени, да седнат на това място. Да се свържат с мястото на вашият успех. По този начин вие ще им покажете и вие можете да имате успех. Щом аз съм постигнал, значи ти можеш да се постигнеш. Има енергия, която ни свързва, поле, което ни свързва. Нали? И децата, седайки там, учителката говорейки им така, в един момент децата си повярвали и в рамките на една седмица показали по-добър резултат, по-голяма активност. Разбира се, децата, които били от успешната страна, не искали да седнат на другото място на децата, които са чувствали по-слаби, за да не си развалят резултат и успеха. Но учителката доста умело отработила този механизъм за взаимното подпомагане, за взаимните успехи, за това, че можем да бъдем емпатични, да се чувстваме. И това е много полезно. Другото, което е, че на децата, когато учителката им казва, деца, сега ще имаме изпит, вие знаете, готвяме се за този изпит, знам, че сте тревожни, притеснявате се, нали? Сега обаче ще се свържете с една много голяма сила. Която сила? Така ще ви зареди, така ще усетите, тя съществува, че вие ще дадете най-доброто от себе си. Представете си, преди да започнете да пишете теста, затворете очи на вашето място и усетете как от дясната страна зад гърбът ви стои вашият баща. Този, който е пожелал да ви има. Този, който е искал да ви даде живот. Този, който ви обича и сте ценни за него. Усетете неговата топлина, как той ви подкрепя от дясната ви страна. А зад него стоя целият негов род. Всички баби и дядовци, които знаете и които не знаете, но те са довели до тук, че живота да го има през вас. И те всичките дават сила към вас. А от лявата страна си представете вашата майка. Тази, която заедно с вашият баща също е пожелава да ви свърже с живота. И е пожелала да ви има. И е била благодарна, че сте расли в нейното коремче и ви е дала живот. И усетете как през нея, от баба и прабаба и тези, които знаете, не знаете, те също дават сила. И така вие сте свързани с целият род. И усетете тази сила и топлина. И те казват, можеш. Те казват, нас ни има благодарение на теб,
и ти ни осмислиш, и ние осмисляме теб. И така децата дали по-добър резултат. С това упражнение. Да. Много сигурно. Много добре го казахте. Това може да е в помощ на родители и на учители. Има много практики и такъв тип работа, която аз заговарям с родителите или с тези, които стигат до мен, за да мога да го предавам това нататък и всеки да го имплементира на мястото, на което се намира. Също така много е интересно как децата могат да ни дават, знаеш ли, колко много ценна информация, която възрастните ни е трудно някакси да се свържваме с нея или да достигаме. Можем през децата много неща да учим какво се случва. Пак с тези обвързвания, вплитания, през тези модели, констелации, нали, с родители, прародители. Знаеш ли, едно дете, много интересно, дадах му камъчета и го помолих да избере едно камъче за майка си, едно камъче за баща си, едно камъче за себе си и да нареди системата си. Кое е твоето семейство? Нямах играчки и затова му дадах камъчета, да си избере камъчета. Няма значение, то пак е нещо, което представлява някой. Викам, кои са твоето семейство, нареди ми ги ето тук, това е вашия живот, на килимчето, нареди ми ги. Всички, които са от твоето семейство, казвам аз. И то нарежда себе си, майка си, баща си и забрава брат си. Искам ти всички се наредил. Да. Викам, добре, я ми кажи сега на пръщата, кои са твоето семейство? Мама, тати, аз. Искам, а някой не забравяме ли нещо? Какво става? Виж, детето показва индикации, че щом този е забравен, пропуснат, има нещо, което се случва, не случайно го пропуска психичното. Нали? Може би има нещо, което се преживява като проблем с този брат, може би има някакво напрежение, което излезе в последствие, че има. Нали? После детето го попитах, абе, всяко камъче къде гледа, на къде гледа, гледат ли се някой с някой, какво се случва? Интересното беше, че камъчето на бащата гледа някъде в страни. Не гледа към майката, не гледа към детето. Гледа в някъде в страни, в празното пространство. Камъчето майка гледаше към детето. А детето гледаше също в празното пространство, като бащата. Виж, само от това може много неща да научим. Нали? Че двамата партньори трудно се гледат. Че детето е просто идеализираният образ за майката, че тя само към него може да гледа, може би има обида към партньора си, може би има някакви липси, излезе впоследствие това, но детето виж как говори през своята игра, през нещата, които поставя аз. Тя майката почти нищо не беше говорила за историята си, за себе си и в един момент аз само през това унагледяване поставям хипотези за говорене, нали, какво се случва и тя се разстрои, тя се разплака, защото казва, вие в момента, без аз да съм ви казала нищо за моята история, вие назовахте възлови конфликти и проблеми в моето семейство. Детето на колко? А тя доведе детето заради проблем в поведението на детето. И през него ни показваме каква е семейната динамика. На 8. На 8? На 8. И вече забелязва тези неща. Да. Може би не ги осмисля напълно. Велизар, от психоаналитична гледна точка, 8 към 10 годишни вече ги броим за пенсионери в психичното. Защото не случайно аз казвам, че основата се гради в първите 10-12 години от нашия живот. Тоест, основата ни на възрастен и това, което ще правим в живота ни на възрастен, се гради в първите 12 години от нашия живот. Всички останали по 12. След първите 12, до последният ни дъх, сиреч докато умрем, е на 80% проекция на първите 12. То върви към финализиране, към пенсиониране, дете. Бебето още във вътреутробният живот разбира. Бебето знае дали майката е щастлива или тъжна във вътреутробният живот. Не, още не се е родил.
Представи си. Знае дали имат конфликти, дали се карат родителите, знае дали тя е спокойна, знае дали тя е удовлетворена от живота си. Бебето знае за нейните страхове и тревожности. Не на когнитивен механизъм, нали, като нас възрастните. То усеща всичко през през връзката си с нея, през нейните емоции, които са свързани с нейните хормони, нейните преживявания, отреагиране в тялото. Така че, щом бебето във вътреутробния живот знае, значи представи си детето на 8. Бебето, раждайки се, познава много повече майка си, отколкото тя го познава. Бебетата имат реакции, поведения, по които новородените, по които ние можем да разберем бебето какво иска да ни каже за психоемоционалната динамика със своята майка. И когато пък говорим за партньорските отношения... Точно това щях да ви върна, да скажете се. Да, те са партньорски отношения. Болезнена тема в днешно време. Някакси... Знаеш ли, аз се притеснявам, че ние сме станали зависими от болката. Зависими от болката? Да. Ние сме наркомани към болката. Какво имате предвид? Вече обичаме да ни боли. Какво имам предвид? Стресирам. Имам предвид по-конкретно какво имам предвид. Да намираме един и същ партньор, който винаги ни наранява, примерно. Не само. Ние се нараняваме в партньорските отношения. Нараняваме се сами себе си. Много сме свързани с нараняването. Защото някакси представи си болковото емоционално тяло като някаква сфера такава, в която тя толкова е нараснала, толкова е станала част от нашият аз, че разпознаваме себе си и любовта през болковото емоционално тяло. И ако ние си го загубим, ние не може да се разпознаем, не може да се свържем по някакъв друг по-здрав начин, защото ако в една двойка, моля, ти разбираш ли в нея? Аз вече казвам, добре, кажете ми, как да ви помоля нещо друго да направите? Значи, моля ги, елементарно нещо. Искам жената да ми напише, като дойдете двамата, защото иначе те, влизайки, почват да спорят, Велизар. Жената разгръща 200 000 прежди, разбираш ли, червена, зелена, бембена, лилава. И каза, а ти като не ми вдигна, ти значи беше еди къде си, аз съм сигурна, че ти си ме излагал, най-вероятно още от този случай. Човека не може да разбере откъде тръгнахме, докъде стигнахме, тя какво иска да каже. И от работата, от невдигането на телефона, тя отиде до неоправената кола, който се забави от 3 седмици, после как ми казал конкретно нещо на детето, и той вика, ах, сега вече не знам вика, за какво говорим. Пък човека има нужда, мъжът, нали, има нужда от опростяване, нали. Конструктора със сигурност. Да, а когато той така опрости, тя не го разбира, защото смята, че той не влиза в дълбочина. Той не проявява достатъчно емоции и любознателност да я разбере. И като се започне, той не чува чувствата ми, той не разбира емоции, да ме... А той и вече все повече иска се затвори в кутията на нищото, да ни чува, да ни разбира. И е страшно, разбираш, и аз стават някой път събият. Аз ги разтървам в две отделни стаи, да ги успокоя страстите, за да се ги събера на ново. Опасна работа била вашето. Не е лесно, аз ти казвам. Толкова много емоции се случват. Той говори рационално, практично. Тя казва, ей, затова никога няма да се разберем, защото ти си инвалид емоционален. И то е мятане на обиди, обвинения. Никой не иска да чуе, друга не иска да се разберат. И аз казвам, добре, хубаво, това е вашето съществуване, това е вашата любов, нали, виждам колко е пеперлива, колко е сладка, колко е горчива. И безнадежна. И не отиваме чак ще там. И ги моля, добре, вие чувате ли пътната карта на нуждата на другия? Чувате ли пътната карта на желанията, на ценностите на другия? Замислят се.
нека се пробиваме там това болково поле, нали, в което да видим кой е виновен. За тях е много важно да има виновен, разбираш ли? Докато седим в идеята кой е виновен, кой е кривия, кой не разбира и продължава да раня, не може да излезе двойката, да отлепи, защото щом трябва да имам виновен, трябва да има жертва. И ние сме толкова зависими. Това е това поле на болката. Искам да има жертва, искам да има виновен, искам да има някой да си плаща за дълга, за това, че аз не съм добре. И аз казвам, добре, хайде сега искам жената да напише 5 само неща. 5 максимум. Неща, които, защото тя жената може да напише 10-15, това е така, нали? Вика, може ли само 5? А той едва ми изважда 3. Мъжа, разбира, е да... Не прави секс, не готви. Едва, мисли. 5. Айди 3, викам, добре. А тя 15. Това се повтаря с всяка двойка. 5 неща от нея и 5 неща от него. Какво? И е важно за всеки един от тях. Т.е. какво на мен ми е нужно, за да се чувствам спокоен, от какви думи се нуждая да чувам, какво те моля да направиш за мен, какво те моля да разбереш за мен, това, което много ме възпалява, гневи и ме кара да ставам крайна или краен е, което означава да го зачеркна, да не го причинявам, да не го правя. И в същото време, когато си ги кажат и ги моля една седмица да имат практика, за да видим резултат, те когато се върнат, един ден са опитали и на втория ден са се върнали старият модел. Защо, Велизар? Освен че е навик. Излез отвъд навика. В този момент двойката е разбрала, че ако искат да бъдат заедно, първа стъпка, която ги моля, за да си намалят нараняването, болката и бруталността, нали, е да направят няколко простички неща, с които, ако аз ги направя тези неща, за теб се съобразявам с твоята пътна карта на нужди и желания, нали, и ги давам, за да ти успокоя теб, нали? Давам, за да се почувстваш ти по-добре. Давам, връщаме се на, помниш ли, махалото. Давам, нали, според това, аз може да не го разбирам, може да ми е чуждо, може да не съм го помислил, може дори да е нещо, но ще го направя, за да успокоя твоята система. Защото когато успокоя твоята система, ти ще почнеш да се отнашаш с мен как? По-успокоен. И ти ще можеш да дадеш за това, за мен. И аз ги питам, като се върнат. Добре, имам един въпрос. Вие нали разбрахте това? Да. Вие нали казахте, че искате да останете заедно? Тук е NLP правим. Да. И аз казвам, виж колко дата сега трябва да взема, нали? Вие нали сами написахте вашите точки? Да. Вие подписахте ли ми са тук за партньорския договор, че една седмица ще ги правите? Да, защото казвам защо да ги правите, за да се успокоят нещата, да се зачувствате захранени и да намалите нараняването. Нали така? Да. И моят въпрос е, защо вие не сте направили това, което казвахте, че много силно искате? Искате да спре нараняването, искате да направите нещо малко по-бързо приложимо, искате да намалите. Защо? Защото са присъстени към болката. Така, точно така. Ставаме за психолог. Да, защото всъщност те са пристрастени към болката. Тоест лицето на отношението им е такова. Чувстваме се ценни, като се отхвърляме. Обичаме се, когато се нагрубяваме. Свързваме се един към друг, когато се изневеряваме. Зачитаме се, когато не се изслушваме. Да, лицата на любовта могат да бъдат... Това не си е ли лица на любовта? Да. На истинската любов. А как? Не, чакай да те питам аз. Я ми обясни ти какво е истинската любов. Добре. Истинската любов. Това е любовта. Любовта има различни нюанси. Това е енергия, това е
поток. Но защо бихте сложили това в нюансите на любовта? Да се обичаме защото през болката? Защото има деструктивна любов. Защото има нараняваща любов. Защото има любов, която има други оттенъци. Това е любов. Това е любов? Да, нараняващата любов. Добре. Добре, защо има светло и тъмно? Защо има ден и нощ? Защо има раждане и смърт? Защо има активно-пасивно? Защо има заявяване и мълчание? Защо има радост и тъга? Защо вървят така? Ако аз двете да страни сложа, не правят ли някакво оцелостяване на нещо? Не са ли взаимно свързани? Може би правят, но аз бих сложил по-скоро любовта в по-светлата страна. Да. Но може би защото съм мъж и обичам структура и може би не съм толкова така... Не мога толкова да разбера нюанса, който искате да ми дадете тук. Нюанса, че дори когато те нараняваме, пак би те обича. Добре, ще го приема. Нека коментираме една доста наболява тема в днешно време. Ето, именно... виждаш ли, че си пристрастен към болката? Пристрастен към болката. Току-що каза, може ли една много популярна тема, много така, за болката? Какво каза? Наболяла тема, извинявай. Всичко е през болката, Велизар. Наболялата тема, тя е важна. Трябваше да завърша психология. Заповядай. А именно моногамията и доколко според вас е необходимо едни партньори да бъдат верни един на друг в продължение на дълги години и десетилетия, за да имат функционална връзка. Тя по никакъв начин не искам да идеализирам едното за сметка на обесценяване на другото. По никакъв начин. Те си имат равна принадлежност и всеки избира в коя линия на моногамията или полигамията ще се разпознава. Но тук става дума за това, че има трето. А някой, един клиент му прекъсна и каза, може да има и четвърто и пето. А викам, ако сме толкова с капацитет, нали? Така че, когато ние не можем да бъдем с един партньор, то си има някакъв процес, който се случва, който дава основания да има нещо тайно, да има нещо скрито, да има трето, да тече енергията някъде на друго място. Да има нарушение, нали, в тази лоялност на един към друг. Тоест лоялността става различна, нали, сцепена. Аз съм лоялен тук, защото се погрижа за някакви неща и аз много те обичам, но в същото време аз имам нещо трето, където тече моята енергия. Щом тече нещо трето, то трябва да има причина да тече натам, някъде, да се създава друга паралелност. Сега, тук пак голяма част от нещата, нали, за хубаво или лошо, пак тръгваме да ги гледаме към историята, нали, която довежда до това ние да имаме нужда от нещо друго, докато паралелно сме във връзка. Какво се случва? Първо, голяма част от хората, с които работим на тази тема за изневери и какво означава, нали, да бъдем моногамни, дали можем да бъдем и защо сме стигали, нали, до там да има нещо паралелно. Първо, в повечето случаи в техните семейства или в семейството на бабата и на дядото е имало изневери. Тоест имало е някакви тайни връзки, имало е минали любови, които са върнали в последствие в браковете, имало е или чести епизодични други интереси, или пък е станала паралелна друга тайна връзка с паралелно друго семейство, или някой е пътувал в друга държава, там е направил друго семейство, тук тукашното семейство не е знаело. Въобще има поле, което се задава още от по-рано. Това е една линия. Нали? Когато има поле на интереси от родителите и от бабите и дядовците към други хора, т.е. чрез изневяра или някъде другаде текла енергията, то остава в семейната система и ние сме свързани пак, нали, с семейната система и принадлежим и към тези
изневери към тези нелоялности. Нали? Казахме, че ние учим за лицата на любовта от нашите родители, учим какви са партньорските отношения от това каква е ролята на майка ни и баща ни като мъж и жена. Тоест, те изневеряват ли си, имат ли съмнения за това, удовлетворени ли са, воюват ли с някакъв интерес на партньора си някъде другаде, дали има нещо, с което не е отработено. То седи, ние се свързваме с него, искаме или не искаме. Така че, първото нещо е, че ако ние сме привързани към изневерите или често ни се случва да не можем да бъдем моногамни или да имаме влечение към нещо трето, нали, едно от нещата е, че може би сме в този поток на свързване, на лоялност към някой наш баща, дядо, майка или баба, които са имали друга паралелна връзка. Тоест ние сме вплетени в историята, в някакъв модел, в нещо, в което чрез нашия живот ставаме лице огледало на нещо минало. Това става безсъзнателно. Това е безсъзнателната любов, безсъзнателното следване на моделите. Второто нещо е, когато самите ние не сме способни, нещо ни пречи да можем да заговорим за това какви са ми липсите в двойката, какво искам да променим, кое не ме удовлетворява, какво дълго време трябва да си поставим като цели, за да работим, нали, в отношенията ни, за да не се стигне до там да тече енергията някъде друга, да и аз да търся заместители. Много от хората спират да си говорят, дали ги е страх от конфликта, дали смятат, че няма да бъдат разбрани, дали не искат да създават напрежения, дали не искат другия да прави някакви драми, защото се чувства все едно, че не е достатъчен или че нещо не е добре. Затварянето на темата за разговорите и споделеността и откровеността също води до разминаване и до това да се появи нещо друго. Тоест, някой да ни привлече вниманието. А също така може да сме били пък свързани с конкуренция. Да кажем, като деца, либидната енергия, влечението на майката е да е била примерно повече към моят брат или моята сестра. Тоест, брат или сестрата, ако е взел повече любов, повече внимание, повече гушкане, повече прощаване, повече да му се дава, аз влизам в конкуренция за любовта. Тоест, аз съм отхвърлени, аз съм незачетени. Ето тук става така, че аз мога да възприемам, че майка ми или баща ми, примерно, нали, не са ме избирали мен, че винаги са избирали някой друг, че някой друг е по-интересен, че някой друг повече може да вземе внимание и любов. И в един момент аз мога да привлека партньор, който да ми изневери. Защото аз съм се чувствал предаден и съм чувствал изневяра на майка ми към мен заради брат ми, нали? Тоест, или сестра ми, когато някой е взел повече, когато някой е получавал повече, нали? Тази конкуренция, когато аз съм се чувствал някакси лишен. И мога да привлека, защото нося тази душевна болка, нося това несправяне, може да не съм го заявила това на майка ми или на баща ми, да съм го затворила, да съм станала обиденото дете, отдръпнатото дете, от потока, който е бил тогава, да съм трупала чувството за защо ми се случва, защо не съм ценен, защо другия взима повече. И това съм го затворила като жива рана, която си гнои в годините. И аз да привлека партньор, който може да постъпи по този начин с мен, защото аз излъчвам това от себе си. Да бъда заменена, да има някой по-важен, който да вземе любовта, либидото, страстта, позволението. А при мен да е, трябва да вършиш това, трябва да направиш това, трябва да се занимаваш това, нали? Така че и това може да се случи. Много са линиите. Ние даваме широк спектър на примери, даже ние не можем да ги захванем всички в една среща, да ти разкажа за всички възможности, но това стои всичко в полето, в нашата душевност, което може да отрази това да прехвърлим някакви неща в партньорските си отношения. Моногамията е избор. Тоест, ако ние изберем
да бъдем с един партньор, да имаме чистота на отношенията, да имаме лоялност на телата и на споделеността. Да, ако усетя, че имам нужда от нещо друго, трябва да се задам въпроса, защо имам нужда от друго? Защо вече този партньор не ми е достатъчен? В какво се заблуждавам и съм бил в илюзии, че ми е добре или че ми е било достатъчно? В какви обвинения може би съм застинал към този партньор? Какво вече не ме задоволява? Любовта ми променила ли се? Защо не се задаваме тези въпроси? А ако ние си ги задаваме, ще видим доста отговори. И ако видим отговорите, защо отговорите не ги даваме на нашия партньор да каже, ей, усещам, че нещо се случва, усещам, че имаме дистанция или че почвам да имам интереси към други партньори, да се заглеждам, усещам, че нещо не е наред и аз си давам сметка, че тези неща са ми залипсвали или тук се случва нещо. Искаш ли да опитаме нещо да направим заедно, да си върнем либидото, интереса, да правим някакви неща един за друг, за да може да не се разделим. Защото физически може да не се разделим, но ако енергията започне канализирано да тече някъде другане, то, нали, знаеш, винаги ще се появи нещо, което ще се свърже с тази моя енергия, с тази моя нужда. Но хората не се го връщат, не разговарят за това нещо. Със сигурност много в годините, нали, двойките, които са по-дълго време заедно, имаме навик, загубваме така да се грижиме много за двойката си. Нали, защо не се замислим, ако искаме да останем в двойката, да видим какво още може да се разгърне, може много неща да направим. С моите двойки ги карам, влизаме в така наречената игра на гаджета. Казвам, все едно, вие сега ставате на ново гаджета. Или ако те искат да опитат да останат заедно, нали, не ги насилвам на всяка цена да остават заедно, но им давам възможност през моите анализи, техники и практики да работиме, първо да опитаме с тях, преди да вземат финалното решение, дали да се разделят или не. И аз казвам, дайте да играете на гаджета. Представете сега, че сега се срещате наново. Започвате да се опознавате, задавате се въпроси, все едно не се познавате. Направете го като на шега. След това, защо не се изненадвате по някакъв нов начин? Пишете си някаква бележка в чантата на жената, я пуснете или в джоба на сакото на вашият мъж, като го пишете през деня. Погледни си в десния джоб на сакото, има изненада за теб, той отваря и ти е написана бележка. Мил си ми и днеска ти желая много успех и моята енергия да ти даде сила. Примерно. Той ще усмихне, ето като си представи това нещо, ще ми стане мило, после пък той казва нещо. Сексуалността по същия начин. Могат да се изненадат, да се направят някакъв ден за среща на хотел, жената да организира ли мъжа там, да си направят нещо ново като преживяване, да си посипят с рози, да ползват аромати, нещо да се изненадат или на нетипично място. Също така могат да си правят терапевтична среща. Терапевтична среща, в която един на друг заговарят това, което не съм смел да ти призная е. Това, което съм се страхувал е. Това, от което ме е боляло е. Но не да казвам, това, от което съм се страхувал е, че ти няма да се промениш, че ти си егоист, че ти не чуваш моите неща. Не през отново да те обвиня теб. Нали, да прехвърля цялата отговорност за двойката върху теб, защото ти не се променяш. Нали? А да кажа, болно ми от това, че не успяхме да си кажем мила дума. Страхувам се от това, че ние повтаряме едно и също нараняване и сякаш не намираме сила да се зарадваме един на друг или да си върнем хубав спомен. Страхувам се, че може би не разбирам някои неща, които са важни за теб. Гневна съм за това, че по някакъв начин
може би се опитваме твърде много да се налагаме един върху друг, т.е. мислиш, че твоят модел е по-важен от моя, а моя е по-важен от твоя. Така казано, звучи ли по друг начин? Звучи, но това, което си мислех, е не се ли, няма ли да дадат резултат тези неща основно при жените, които търсят по-скоро повод да изневерят, отколкото при мъжете? Защото това е, може би, много женски начин да се погледне на изневерица, но имаш някакъв дефицит във връзката. Докато един мъж може и да няма никакъв дефицит във връзката и да иска да го направи. Mm-hmm. Пак да почувства биологичната нужда. Тоест, тук трябва да оправдаваме и да дадеме разрешение, че е нормално не мъжа да изневяра, да изневерява, а жената не. Не, не съм казал такова нещо. Малко така ми прозвуча. По-скоро, всъщност, оригиналният ми въпрос беше, може ли една връзка да е функционална, ако партньорите, нали, не са лоялни телово един към друг? Сега, една връзка може да тече добре, ако двамата партньори са си казали, че няма да бъдат моногамни, че двамата си дават разрешение за това, че двамата приемат да има и други в отношенията и полетата, ако и двамата са в това откровение, в тази истина, ако и двамата зачитат тази си нужда, но си имат тяхната основа, в която те си четат някакви неща, които харесват, пътуват си, правят си и те секси, любов по начина, по който имат нужда. Ако те се подкрепят и имат приятелство, в което се чувстват споделени, тогава няма да има проблеми. Но това са малко. Вие виждали ли сте такива случаи? Аз съм виждала, да. Един такъв случай и още един, който те имаха леко така разминаване, но доста лесно се го изчистиха, но хора, които да. Значи не бихте го определили като често срещан случай? Не, в никакъв случай. Изключително рядък е. Но вече проблемът е, когато започнем да лъжим. Проблемът за мен е, когато има лъжа. Когато има нарушено уважение. Когато, нали, започва да се случва нещо, което ще предизвиква още повече манипулация, лъжа. Няма как това да не се отрази на връзката и в един момент да не стане връзката, да няма симптом. Винаги има симптом. Или се научава за изневярата, или се виждат някакви неща, или почват да не се понасят, или вече този, който има друга връзка, се прехвърля идеализацията там. Толкова е хубаво там, толкова се разбираме, толкова правим всичко по начина, по който е нужно, толкова е... А тук само има изискване, някакво мърка, някакво недоволство, само задължение или затвореност, или това... Това довежда, защото този краден момент, той създава илюзия за идеалност. Там се виждаме, за да случим нещо на любов, на преживяване, на захранване, обаче после се връщаме на другото място. И така става, че ние се разцепваме и в един момент негатива започва в повечето случаи да е вкъщи и да започва да има повече трупане на нехубаво чувство към партньора и се идеализира другия. Разбира се, в момента, в който обаче се разделя тази двойка, която до сега е била, и този идеализирания или идеализираната се съберат и след известно време идват с тази идеализирана и с тази идеализирана, излизат, че имат сходни проблеми като от предните. Защото вече тогава започваме да я виждаме уцелостяването, да виждаме и другите неща. Никой не е перфектен, идеален. Просто ние не искаме да виждаме целостта на нещата. И ще си платим дълга, между другото. Няма как. Там, където аз съм извършила нарушение, ще трябва да си плати дълга. Аз съм била нелоялна, неуважителна, манипулативна, лъжовна. Нарушавам полето. Децата също знаят. На интуитивно ниво, на отново семейно, семейната душа има отпечатъци за изневерите. После се чудим, защото и децата започват да изневеряват. Така е. Семейна лоялност. Не е ли масово явление изневерата до днешно време? Аз познавам двойки, които
Сега не мога да гарантирам на 100%, но имам усещането и наблюдението и разбирането, че те не се изневеряват. Аз смятам, че имам партньори, които не отиват към изневери, независимо от това, че имат своите трудни предизвикателства. Тоест имам предвид разминавания, някакви, нали, наранявания, които се случват нормално и има ги. Като всяка връзка го има. Точно така, да. Но не е задължително ходим в изневярата, когато се натрупат такива моменти. Можем да работим с връзката си. Можем да учим от нея. Можем да видим как да я преодолеем тази трудност. Ако имаме желание за това нещо, ако искаме да бъдем в тази връзка с по-голяма лекота и чистота. Но също това е доста по-трудния вариант, отколкото потърсим изневерата. За мен другия е също достатъчно труден. Защото, честно да ти кажа, някой път, като се заслушам, аз викам, пишете ли си някъде всички, кой какво казал? Значи то на един се казва едно, на другия се казва друго. Правят са паралелни телефони в един момент, паралелни квартири, паралелна такова. Пак да го... То е една версия на приятел, друга версия на трет, после да не вземе тя да чуе, той да чуе, да усъвида. Боже, Лизар, това не е по-лесно. За мен това е много по-трудно. Това е огромна теж. Аз си пуснал контрол, аз са разсел, може да объркаш. Да, кога става лошо. Излезе да хвърли буклука и не се прибра. Върна се с хляб. Или какво беше там, някаква приказка. Объркал. Така че за мен това звучи много по-сложно. В един момент, в началото е хубаво, нали, зареждащо, обаче в един момент е според мен тежест. Това е тежест. Бреме. Нарушение на това човек да не се чувства добре. Защото се прибираш на едно място, където не се чувстваш добре. Бягаш в друго място, което малко да заредиш или там още е много добре. В същото време на едното място не си пълноценен. На другото място не си пълноценен. Трябва да разцепваш себе си. Трябва да създаваш паралелна история. Вече ти ставаш нещо различно. За мен в един момент, прекрача ли се тази граница, става много по-голяма тежест. И тя винаги ще има симптоми. Или в децата, или в излизане на истината, или в това партньорите да стигнат до много грозни сцени един към друг. Или на непоносимост. Знаеш ли, аз много ми е така мъчно за това, че сме стигнали до тук в човешки план и в отношенията си. Много сме станали несъчувстващи. Нарушили сме си езикът на доброжелателност и мястото на добруването ни. Много сме го загубили. Надявам се наистина да осъзнаем това нещо и да работим за него. Трудно си казваме извинявай, прекалих с, съжалявам за, благодаря ти за, мил си ми за. Неща, които ценя в теб са. Това, което уважавам в теб като мъж или като жена е. Това, което ценя в теб в ролята ти на майка или на баща е. Това, което носиш ти като качество, като личност, които си постигнал и аз науча от тях и ми харесват са, еди какво си. Това, което те моля да приемиш, че ми е трудно за мен, еди кое си. Някакси много ни е трудно да заговорим, когато поставят този диалог в полето в терапията с двойки, те, знаеш ли, притихват. Притихват, заслушват се, променя се нещо в тях. И самите те признават, че рядко стигат до подобно изговаряне. А това е толкова простичко. Това е защото сме привързани към... Болката. Към болката. Да, много сме привързани към болката. Благодаря ви за това интервю, госпожа Ангелова. И аз много благодаря. Надявам се да сме били полезни и да сме отворени на едно поле за замисляне. И аз се надявам да е така. С тези от вас, които гледаха до сега, ударете един лайк, напишете ми коментар, защото аз лично чета и отговарям на всички коментари. До скоро!